Нека да си поговорим за Сатурн в Риби. Това е една изключително интересна позиция, защото много от нещата, за които ще поговорим като теми, са сигурно обвързани с връзката с бащата. Така че ще започнем от това. Обикновено в повечето видеа, мисля, че всъщност това е единственото видео, в което започваме с връзката с бащата като в началото. Обикновено го казвам най-накрая. Има други теми, които са важни. Те са взаимно свързани с връзката с бащата. Но за да обясня всичко, което е като тематика тук, трябва първо да поговорим за връзката с бащата. Много, много, много в тази позиция много зависи всичко от връзката с бащата. И когато говорим за връзката с бащата, не говорим за наистина обективно, реалистично каква е била, а всъщност как е изглеждала от очите на Сатурн в Риби човека. И когато говорим за бащата, не говорим винаги, абсолютно винаги за биологичния баща, говорим за бащината фигура, който е бил в живота на Сатурн в Риби. И така, нека да започваме. Връзката с бащата е доста сложна, многопластова, защото той физически е бил там, физически го е имало, прибирал се е примерно всяка вечер, но емоционално и умствено е бил дистанциран от Сатурн в Риби. Така Сатурн в Риби възприемат баща си, че той не е присъствал емоционално в живота им. Той дори физически може да не е бил там. Това може да са хората, чийто баща, примерно, пътува по корабите или пътува по работа и с месеци го няма вкъщи. Това са хората, чийто баща, примерно, се е развел с майка им и изобщо не се появява в живота им или нещо се е случило. Дори може да са хората, чийто баща е в затвора или в болница или в някаква институция, която задържа баща им. Те не могат да прекарват физическо време с баща си. Ако баща им физически е бил там, то е бил емоционално или умствено дистанциран. Може да се е грижил за собствените си родители и да не му е оставал време или енергия да им обръща емоционално внимание или да си говори с тях или да им дава тази емоционална подкрепа. Може да е бил човек, който да е искал да постигне собствените си цели и амбиции и да е работил толкова много, че да не е обръщал чак такова внимание. Имало е нещо друго, ако физически бащата е бил там, имало е нещо друго, което е ангажирало вниманието му. Не е било Сатурн в Риби. И заради това казвам, нали, че той емоционално и умствено е бил дистанциран. Той не се е отнасял с Сатурн в Риби така, както Сатурн в Риби биха искали той да се отнасял. И когато говорим за, нали, връзката с бащата, трябва да споменем, че бащата е или бил прекалено емоционален, или изобщо не е показвал емоциите си. И, нали, в двете крайности са били нещата. Може дори самият той да се е лашкал от едната крайност в другата крайност. И всъщност това се преповтаря в Сатурн в Риби като човек. Защото първо, нали, заради това, че той е липсвал, дали физически, дали изцяло е липсвал бащата, дали е липсвал като бащина фигура, но Сатурн в Риби хората не чувстват, че могат да разчитат на баща си по никакъв начин. Чувстват, че него го няма, дали е изцяло или просто частично. Но със същото, другото нещо, което Сатурн в Риби хората усещат е, че тъй като баща им или е бил силно емоционален, или изобщо не показва емоциите си, Сатурн в Риби са много хаотични емоционално. Те могат да бъдат много объркани емоционално, могат да не знаят как да се справят с емоциите си, могат да бъдат прекалено емоционални или пък изобщо да не показват емоции, могат да показват емоции не когато трябва, или да ги показват някаква крайност, да бъдат прекалено ревниви, примерно, когато не е нужно, да бъдат прекалено еди си какво си, да бъдат, или да бъдат много малко еди си какво си. Или този
нереалистичен, това нереалистично преживяване и изкарване на емоциите, защото баща им е бил по този начин. И те го пренасят в собствения си живот, че имат некомфортност, имат трудности с това как здравословно да изразят емоциите си, да не ги сметнат за прекалено емоционални, да не ги сметнат пък нали, емоционално дистанцирани или емоционално студени. Бащата е бил пасивен с дисциплината или изобщо е липсвала всякаква дисциплина и той не е дисциплинирал детето и е давал на детето да прави каквото то си поиска. Или, както казахме, е бил прекалено емоционален и дисциплината е била примерно от страх или от най-вероятно от страх, че нещо може да се случи на детето и заради това се дисциплинира детето. Но това, което Сатурнов Риби научава като порок от това, е, че няма граници, няма. Как да кажа? Няма лимити. Лимити е точната дума, че няма лимити. Тъй като баща им не им е поставил лимити, не им е казал това, което правиш е окей, това, което правиш не е окей. Нали, Сатурнов Риби им е трудно да разберат последиците от това, което правят, последиците от това, което казват, защото баща им не им го е показал. Нали, бащината фигура не им го е показала какво ще се случи. Ако, примерно, ти крещиш или ако ти се сърдиш, какви са последиците на това? Бащата е бил пасивен в дисциплината или му е липсвала дисциплината, детето е можело да прави каквото си поиска. В същото време, когато нали, дисциплината е била изцяло от страх, Сатурн в Риби порастват, страхувайки се от самия страх. Знам, че е много абсурдно да се каже, но е факт. Сатурн в Риби хората не ги е страх от определено нещо. Или ако ги е страх от, например, ако ги е страх от височини, те нямат някаква конкретна случка в действото си. Не е примерно да са паднали от някъде или да са видели някой или нещо да се е случило. Те просто са решили, че това е техния страх. Ще ги е страх от това нещо. Но в повечето случаи Сатурнов Риби израстват с този страх от целия живот, страх от всичко, тъй като това отново е наследено от баща им. Нали, бащната фигура ги е дисциплинирала по този начин. Той може да го е правил добро. Нали, сега, отново това е начинът, по който Сатурнов Риби ги възприемат нещата. Бащата, примерно, може супер много да се е притеснявал за детето и заради това не му е давал да излиза след примерно 6 часа вечерта, защото става тъмно и бащата се притеснява. Но това, което Сатурнов Риби научава като дете, е, че тъмното е страшно. Нали, баща ми не ми дава да излизам по тъмно, защото тъмното е страшно. Нали, това е логиката в детското съзнание. Тъй като бащата не е сметнал да обяснява на детето защо го прави това. Това казвам, това, че дисциплината е била от страх, дисциплината е била от притеснение, вкарва тези страхове и тези притеснения в главата на Сатурнов Риби. Те абсолютно не е разумно и нереалистично. Както, нали, казах в началото, всичките тези неща имат ясни проявления в характера, психологията и емоционалния живот на Сатурнов Риби, така че започвам да си ги анализираме нещата. С течение на времето хаотичната емоционална страна се възприема. Това е един от много големите уроци на Сатурнов Риби, защото те имат Сатурн като кармичната планета, те имат да. Сатурнов Риби, за съжаление, имат да чистят не само собствената си карма, но и кармата на баща си. В много, много, много от случаите бащата няма да може да се справи с емоционалния си живот, няма да може да се справи с страховете си и притесненията си и ги наследява Сатурнов Риби. Но за това кармата на Сатурнов Риби е той да се справи с тези неща. Едно от най-позитивните неща за връзката с бащата и бащината фигура е, че бащата може да научи Сатурнов Риби колко важна е духовността, колко важно е да вярваш, колко е важно е да бъдеш
духовен човек, да бъдеш морален човек, да бъдеш чист човек, да живееш, за да помагаш на другите, за да живееш и да имаш по-висша цел от себе си, да имаш това алтруистично чувство. Бащата може да е бил много алтруистичен, изключително помагащ човек. И едно от най-позитивните неща на връзката с бащата е, че има потенциала да се развива. Тук нямаме... Да, имаме много, нали, естествено, негативно, имаме много трудни уроци, но в същото време не оставаме там. Потенциала е, че с течение на времето връзката може да се заздрави. Дори бащата физически да не е там, уроците, които Сатурнов Риби научава от него или от липсата му, са много силни и кармични. И те и Сатурнов Риби имат да чистят буквално от два живота уроци. Един от много трудните уроци, които Сатурнов Риби кармично трябва да изчисти, кармично трябва да научи, е точно това. Да се възприеме хаотичната емоционална страна и Сатурнов Риби да израснат буквално, да поемат отговорност от собствените си, да разберат последиците от собствените си действия, от думите си, от емоциите си, да поемат отговорност над собствените си емоции. Това, че Сатурнов Риби са емоционални, не означава, че могат просто да избухнат и да оставят емоциите си на другия човек, той да се справя с тях. Емоциите на Сатурнов Риби са собствените им емоции. Това е тяхна отговорност, как те се справят, как те ги преживяват, как се изразяват. Така че този факт, че трябва здравословно Сатурнов Риби да се справят с емоциите си, те го дължат и на баща си. Защото, как да кажа, когато Сатурнов Риби започна да чистят тази карма, започна да израстват, започна да научават уроците, това и заздравява връзката с баща им. Тъй като те се чувстват по-самоуверени и по-здравословни и така успяват да комуникират и да общуват с баща си по-здравословно. Без крайности, без емоции, драми и така нататък. И това е много приятен момент за човека със Сатурнов в Риби. Да порасне толкова, че да може да не съди баща си, да не обвинява баща си, просто да го обича. Не да го разбира, просто да го обича и да го приема такъв какъвто е. И да осъзнае, че да, окей, аз може да съм получил тези неща от баща си, като психологични, като емоционални, нали, модели, които да повтарям, но това не означава, че това е моя отговорност, как аз се справя. И това е един от най-хубавите моменти. Много е трудно за хората с Сатурнов Риби, много е отговорно това, което те трябва да направят, но един от най-хубавите моменти, когато Сатурнов Риби достигна до моят живот, моят характер, моята психика, моите емоции са моя отговорност. И да, може да съм ги наследил от някой, може да повтарям модели, но са моя отговорност аз какво да направя. Така че, когато те стигнат до този момент, прекрасен момент, момент на трансформация, силна трансформация. Както говорихме, за емоционалността, за чувствителността, за духовността. Бащата може да е показал този алтруизъм, тази духовност на Сатурнов Риби. В същото време на Риби може да им е много трудно да вярват в живота, да имат сляпата вяра, да имат доверието, че нещата, оптимизма, че нещата ще се случат добре. Отново тази вяра и самоувереност им липсват. Трябва с течение на времето те самички да се изграждат. Много често те се заграждат с хора, които да им вдъхват тази самоувереност, когато започне да им се пропуква самоувереността и да им се пропуква вярата, хората да им я връщат. Така че е много важно за Сатурнов Риби да имат много добра група от хора, които да ги подкрепят. Сатурнов Риби, тъй като те са видели този алтруизъм, този добър пример от баща си, правят много неща без дори да го осмислят. Те не искат нищо за тези неща, правят много малки добри неща. Дали ще бъде да помогнат на
бабата, която има съсед, дали ще бъде да помогнат на майката с детска количка, да пренесат детската количка, да си дадат билечето на следващия човек, който влиза в автобуса, или някакви такива неща, нали, малките неща. Те могат да направят велики неща за аутсайдерите, за хората, които са в някакъв тип институции, болници, затвори, психиатрия, сиропиталища, всякакви такива места, в които хората са изолирани. Те могат да направят велики неща за хората, които се възприемат като аутсайдери. Болните, психично болните, малки деца, животни, дори и околната среда, но те никога не биха искали да бъдат възприемани като такива. Те не искат да бъдат възприемани като аутсайдер, те не искат да бъдат възприемани като човек, който има проблеми, или не може да се справи, или са болни, или не знам си какво и не знам си какво. Така че те могат, малко като Марзов Рибия, тук енергията, че могат да правят изключително много за обществото, но им е трудно да намерят тази вяра и самоувереност да поискат за себе си. Струн в Риби, както казахме, не е трудно им е с границите, с лимитите, трудно им е да ги поставят, трудно им е да ги си отстояват границите, и това може да е много проблемно за тях. Когато започнем това израстване, когато започнем да чистим тази карма, тези уроци, Сатурн в Риби осъзнава, че поставянето на границите, отстояването на собствените граници е едно от най-големите грижа за себе си неща, които те могат да направят. Най-голямото проявление на това да се грижиш за себе си е да имаш граници и да си ги отстояваш. И това е урок, който Сатурн в Риби трябва да научат. Дали ще бъде по лесния или по трудния начин, зависи изцяло от тях. Може да им отнеме цял живот, но те ще го научат този урок. Както говорихме за това как те правят добро и се грижат и подкрепят околните, на тях е много трудно те самичките да бъдат обекти на грижата и на добротата. И на, те не обичат да бъдат съжалявани, не обичат да търсят помощ. Но много обичат да съжаляват и да дават помощ на всички околни. Нещо друго е, че те не са фенове на хората, които се правят на жертва. Това е нещо, което отново е възприето от баща им. Дали имат това некомфортно чувство, защото баща им се е правил на жертва и на тях и те виждат през това и те не са фен. Или баща им наистина е бил жертва, но на нещо, но характера му е бил такъв, че никога не го е показвал. И не парадирал с това. И всъщност Сатурнов Риби възприемат, че след като баща ми не се оплаква, ти също нямаш право да се оплакваш. Но Сатурнов Риби помага на хората, които наистина имат нужда от помощ. И влизат в такива, нали, каузи, влизат в такива организации, където да помагат на хората, които наистина имат нужда от помощ. Така че ти да се преструваш на жертвата, да се преструваш, че ти имам необходима помощ при положение, че не ти трябва, или че можеш да се справиш сам, това е нещо, което... Това е лъжа. И Сатурнов в Риби изобщо не им харесва това нещо. Това не е нещо, което те уважават или биха подкрепяли. Сатурнов в Риби са много добра дясна ръка. Те не са много добър лидер, но те са човек, който е много добър поддръжник. Те са дясната ръка, те са тихата сила зад трона, ако можем така да кажем, нали, ако си представим Game of Thrones, игра на тронове. Те са този човек, те са този mastermind, нали, гения, който е зад силната подкрепа зад трона. Не са много добри в това да бъдат лидери на лидерска позиция на първо място, но са много добри поддръжници, те са много добра дясна ръка. Те могат да подкрепят лидерите много добре. Трябва да поговорим за това, че Сатурн в Риби, заради това, че ги е страх от целия живот, те не обичат да бъдат извън контрол. Те искат да контролират. Нали, тъй като тази липса на баща им се
показва по този начин. Те искат да контролират живота си доколкото могат, искат да контролират себе си, искат да контролират живота си. Та, трябва да поговорим за това, че тук може да има използване на субстанции, на всякакъв вид субстанции. Тук има, може да имаме зависимости, използване на алкохол, използване на наркотични вещества, на развиване на зависимости. Тъй като света може да изглежда прекалено огромен, прекалено страшен, да не можем да бъдем, да контролираме нищо, да се чувстваме безпомощни, да се чувстваме малки, и всъщност това да е начинът, по който да да не е толкова много, да се чувстваме, че не е толкова много, чрез използването на субстанции. Не е задължително, както винаги, както обичам да казвам, това, че имаш някаква позиция или планета в някъде, не означава, че това 100% ще се случи, но тъй като съм го чела и съм го чувала, е хубаво да бъде споменато. Обикновено, където имаме риби, тъй като е много емоционална, емпатична, чувствителна енергия, винаги имаме, то върви ръка за ръка, че може да идва прекалено много. Когато ти си толкова чувствителен и можеш да усещаш болката и мъката на целия свят, е нещо, което, ако ти не можеш здравословно да се справиш, ако ти не знаеш как да се справиш, е много по-лесно да станеш зависим към нещо, за да затъпи тази болка, за да затъпи мъката. И ако ли, това е нещо допълнително, ако не можем здравословно да се справим с връзката с баща си, с липсата на бащата, това е един от начините, по който не здравословно да се справим. Трудност и безпокойство с изразяването на негативните емоции, срам, отговорност, страх, ревност, завист и така нататък и така нататък. Тъй като те са грозни, негативни емоции и не Сатурнов в риби може да усещат, че те нямат право да ги изпитват. Ако са емоционални, те имат право да изпитват само хубавите емоции, защото това ги прави по-интересни, по-позитивни. Но истината е, че емоциите са си емоции, няма позитивни и негативни. Ние сме го наложили просто като социално, обществено мнение. Коя емоция е негативна, коя не е. Некомфортност с уязвимостите, некомфортност с губенето на контрол, с слабост. Истината е, че докато Сатурнов в риби не преодолее този страх от целия живот, страх от света, страх от самия страх, в повечето случаи те живеят много парализирано, страхливо, вкопчено в комфортната си зона, вкопчено в това, което знаят, повтаряйки това, което знаят, и в момент, в който те осъзнаят, че те си отговорни за собствения живот и за себе си, започват да работят над страха си, започват да бъдат благодарни за това, което имат, благодарни за живота си, за всички, които имат, и от мислене на какво нямам и колко съм зле и всичко това, се преобръща в колко много имам и колко много съм аз. И оттам нататък те започват да виждат света като добър, като пълен с възможности, като пълен с приключения и пътувания. Оттам започват да чистят кармата за това, което говорихме, започват да възприемат отговорност върху емоциите си, емоционалната си страна, и връзката с баща им се заздравява, защото те подпомагат те израстват сами себе си, но и подпомагат израстването на баща си, ако той е в живота им. И, както казахме, нещо, което съпруга ми винаги ми повтаря, аз те обичам, но не те разбирам. Та Сатурнов в риби е много-много важно да го запомни за себе си и да го запомни за бащната си фигура, защото реално оттам проистичат всички затруднения, забавения, препятствия.
любовта ще спаси света в рибешката енергия. И е важно да обичаме, не винаги да разбираме и да не съдим. Благодаря ви, че бяхте заедно с мен.